Така, най-важното нещо е да се разчети условието на задачата. Условието е в мащаб 1 към 50, което означава, че две квадратчета от милиметровата хартия са 1 метър. Тук съм написал каква е ширината на основата 2 метра и височината на целия обелиск 4 метра. Условието за решаване на задачата е тук отдолу в дясно. Имаме по условие хоризонт, височина на хоризонта, което означава височина на очите, респективно дистанция от картинната равнина, която е 7 метра и мащаб, в който трябва да бъде изпълнено задачата, който е 1 към 20. Условието е така направено, че да се побере в един лист, който е 50 на 70. Взимаме лист 50 на 70. И превеждаме условието в действие. Тук е дадена посоката на гледане спрямо обекта, който ще изобразяваме. В случая става въпрос за ъгъл 45 градуса, като това всъщност важи за перпендикулярите, които включват ъгъл с картината равнина 45 градуса, което означава, че централната вертикала ще е в центъра на листа. Имаме лист 50 на 70 и казахме, че централната вертикала е точно в средата на листа. 350 мм в средата на листа. Създаваме централната вертикала. И съответно си я кръщаваме по стандартен начин като V, тъй като ще ни трябва едната дистанционна точка отгоре или отдолу, ще направим така, че да остане горната дистанционна точка. Което означава, че хоризонта го маркираме на 35 см от горната страна надолу. Защото едната от дистанционните точки ще ни е необходима 35 см радиуса на цялата дистанционна окръжност. То, което означава, че и двете не може да ги съберем от 50 см. Заради това оставяме едната, която избираме си коя. Аз решавам да е в случая горната, може и да е долната, няма никакво значение. По-ми е удобно да работя с горната. По условие височината на хоризонта е на 1,80, за да изобразяваме обекти в перспективната система, необходима е основата, в която сме стъпили. Условието на задачата е точно такова, което означава, че в мащаба 1 към 20 изчисляваме 1,80 и правим една права, която е под хоризонта на съответната позиция, т.е. 1,80. Това го кръщаваме хоризонт. Mm.
мащаб 1 към 20, 1 метър е равен на 5 см, което означава, че 1,80 това би трябвало да означава 9 см под хоризонта. Е така. 1 към 20, 1,80. Толкова след. Ето го 9 см и вече имаме основата, върху която сме стъпили. Така. Още какво ще ни е необходимо? Не разполагаме с всичките елементи все още. Това, което е важно, да се намерим позицията на обежните точки. Предположение, че наблюдаваме обекта по кръгъл 45 градуса. Това означава, че обежните точки съвпадат с дистанчните точки, което е долу-горе строго определен частен случай. Това означава, че при дистанция 37 метра, преведено в мащаб 1 към 20, това е 35 см. Това означава, че двете обедини точки са в периферията на листа. Щото цялата дистанчна окръжност се явява да бъде 70 см. Или в единия край на листа е обежната точка О1. Аз ще я изкарам извън формата, за да не пречи. Съответно, когато се работи с лист и линия, това няма как да се случи. Но тук нещата не стоят така. Или другото, което ще ни трябва, е начин да измерваме навътре в перспективната система. Или трябва да се отбележим къде са мерните точки. Мерните точки съответно се определят от мерната окръжност на съответната обежна точка. Или мерната окръжност на обежната точка О1 е с радиус 0,5, която свързва дистанчната точка в горната част на листа и обежната точка. За да е ясно, ще напиша всъщност мерна точка на обежната точка О1. Съответно, ще скъся тази окръжност до мястото, което ни е необходимо, и по този начин съответно получаваме мерната точка М1. При този мащаб и тази дистанция това е 49,5 см. Приблизително. Понеже двете обежни точки са на еднакво разстояние от централната вертикала, съответно по същия начин получаваме и другата мерна точка, която ще използваме на хитро, за да не повтарям това нещо няколко пъти. Тук се намира мерна точка на обежна точка от 2 и разполагаме с всички елементи, които са необходими, за да започнем да
изграждане на перспективна власт. Задачата е направена така, че да има логично място, откъде да се получи. В случая това е една права, която започва под отделена точка О върху основата, върху която сме стъпили, върху която ще изграждаме нашия перспективен образ. Или ако от тази точка, за която става въпрос, тръгнем към обедната точка У1, това е направление У1, ние ще получим правата, върху която лежи едната страна на обелиска. Ще направим това нещо на перспективната система директно. Ето е това съответно същата права, която показах в изглед отгоре. Това, което трябва да направим, е да намерим като начало ето този ръб, първия ръб. Това ще стане по следния начин. Ще го отбележим неговата позиция на картината равнина, тъй като там няма перспективни съкращения и можем да получим реалния размер, за да го принесем след това навътре в перспективната система, където вече е перспективно съкратен. Или трябва да направим така, че чрез един пергел, грубо казваме, да внесем размера навътре в перспективната система. Или правим тук една червена права и правим същата права, така както би трябвало да изглежда вече в перспективната система, като тук това е перспективно несъкратено. Или използваме, за като става въпрос за пергел, използваме направлението на мерната точка, тъй като то ни дава позицията на този ръб, или ето това, което правя в момента, е направлението на мерната точка N1, което направление ще използваме като пергел, за да намерим местоположението на този ръб, който ръб се намира на 1 метър навътре по правата, която направихме в направление обежна точка U1. Така, нанасяме този размер на основата, в която сме стъпили, или от началото на картината равнина. 1 метър от мащаб 1 към 20, казахме, че е 5 см. След това този размер засичаме към мерната точка M1, която всъщност казахме, че се явява пергела, чрез който нанасяме размера навътре в перспективната система. Тези линии не трябва да се правят дебели, когато се чертай, когато се чертае с молив върху лист, тъй като те нямат никакво отношение към перспективния образ, освен че дават местоположението на съответната точка. След като веднъж сме получили местоположението на този ръб, тръгваме към другата обежна точка, за да получим 90 градусовия ъгъл, перспективния образ на 90 градусовия ъгъл е в тази част. Сега вече имаме това, което си поставяме като задача в условието. Или намерихме на 1 метър навътре, къде се намира този ръб. Следващото нещо, което трябва да направим, е да намерим следващия ръб, който е по условие на 2 метра
по-напълно вътре от първоначално намерение до сега, което търсихме също. Или добавяме още 10 см в мащаб 1 към 20, което всъщност прави 15 см общо. Отново чрез смерната точка засичаме местоположението на този ръб в перспективно съкратен вариант или тръгваме, когато вече го знаем къде се намира, тръгваме към другата обежна точка. Още малко остана, за да намерим цялата основа на обелиска. Това може да стане по няколко, по два начина в случая. Аз използвам вече намерения ръб и го засичам или изваждам на картината равнина чрез мерната точка М2. И от съответно от там измервам другата, то всъщност основата е квадратна, ширината на другото стъпало, което като пирамидална стълбичка от самото начало. Или от тук отбелязвам 10 см вдясно. Пак повтарям от тази точка, която извадих чрез мерната точка. Използвам вече намерения ръб на основата на обелиска. От тук отново чрез точка М2 отбелязвам положението на задното ръбче, което всъщност ми дава визията на цялата основа, която е ето това, което се получи тук. Ако всичко е правено както трябва, подхвайки диагонала през двата ъгъла на основата и трябва да отида точно в обежната точка О, тъй като диагонала на основата на обелиска е успореден на посоката на гледане. И по този начин аз проверявам верността на работа. Ако диагонала отива в обедна точка О, тогава има шанс и всичко останало да е вярно. Така, не трябваше да си изтривам диагонала, като ще го използвам, за да нанасям размерите по вертикала. От тук ще го направя друг цвят. От тук остана да си нанесем да засечем височината на стъпалото, тъй като вече сме получили основата. Това винаги става на картината равнина, където можем да нанасяме реалните размери, защото всичко останало е навътре, навътре е перспективно съкратено. Или отиваме в условието и виждаме, че височината на стъпалото е 4 мм, което ще рече 20 см или от мащаб 1 към 20, към 20, това означава 1 см. Отбелязваме на тази права, с която ще засичаме всички
височини и чрез обежната точка О отбелязваме височината на този ръб. А по този начин се получава височината на следващия зад него. Или от тук, чрез двете обежни точки О1 и О2, ние получаваме цялото си стъпалце, само пренасяме височината на тези четири ръбчета. Е така. Аз ще върна тези прави до необходимата дължина, защото след малко ще станат прекалено много линиите и ще стане доста объркано, което означава, че когато се работи с молив върху хартия, тези линии просто не трябва да се правят дълги или да стигат до обежните точки, да се не става после мешавица от линии. Тези също ще ги скъся. Така, имаме перспективен образ на първото стъпало. Да направим следващото. Тези може би не трябваше да ги трием линии, но ще направим по леки. Сега, за да получим проекцията на второто стъпало върху основата, откъдето ще го вдигнем нагоре, трябва да отбележим една точка, която точка ще бъде малко по-навътре от тези, с които първоначално намерихме ръбовете на основата. Или отбелязваме 1 см навътре и отново отбелязваме тази точка върху първоначално намерения ръб, след което от тази точка, която намерихме току-що, тръгваме към обежната точка и за да не търсим всички тези точки, които ще направят, ще бъдат вътрешната проекция на стъпалото, можем да използваме логиката, че понеже основата е квадратна, ако стигнем до диагонала, това ще означава, че трябва да тръгнем в посока обежна точка U1 в случая. Тоест, ако погледнем условието, ще видим, че ако това е диагонала, който постигнахме преди малко, стигайки до този диагонал чрез тази линия, ние просто трябва да хванем направление обежната точка в едно и по този начин да ги сменим три пъти. И ако всичко сме правили както трябва, би трябвало да няма разлика
от това, което бихме получили, ако не бяхме нанесли всички тези размери и ги бяхме внесли навътре в перспективната система чрез мерните точки. Можем да направим една проверка после, за да сме сигурни, че това, което сме направили, е вярно. Защото особено ако не работим с тънък молив, е възможно да станат неточности, което в последствие да се мултиплицира и да се получи доста голяма грешка в перспективния образ, който изграждаме. Така, ето това е проекцията на второто стъпало върху основата. Казахме, че ще направим проверка, за да видим дали всичко е трябва. Отбелязвам 10-9 сантиметра чрез мерната точка 2. Отбелязвам ето тук на тази на правата, която е външната проекция на основата, и оттам тръгвам към бежната точка U1, и ако всичко е както трябва, тези две прави трябва да съвпаднат, която направим в виолет и тази, която е в вътрешната проекцията на второто стъпало на основата, в която сме стъпили. В случая тези прави съвпадат, което означава, че нещата са случили перфектно. И можем да изградим второто стъпало. Ето тук имаме една права, чрез която отбелязахме първия ръб. Той всъщност ни дава и долната страна на ръбчето, което ще бъде на второто стъпало. Горната страна на ръбчето отбелязваме като нанасяме 2 см, тъй като казахме, че стъпалата са по 20 см или в мащаб 1 към 20, това е 1 см. Отбелязахме първото стъпало на 1 см, съответно това е следващото стъпало на още 1 см или общо 2. Или второто стъпало изглежда по следния начин. Тръгваме от тук към обезната точка У1. Изчиствам помощните линии. Долната страна на ръбчето и горната страна на ръбчето към обедната точка В1. Да. За другото направление към съответната му обедната точка, която се участва на кръстили У2. Така.
това ще го направя до необходимата му височина, съответно същото ще направя и с останалите ръбове, чиято проекция е долу върху основата. Така, и не остана да засече и задното ръбче. Тези ще ги прибера и ще ги върна до необходимата дължина, тъй като са много линиите, остава объркващо. Нататък всичко се повтаря по един и същи начин. Отбелязвам още един сантиметър навътре, тъй като по условие стъпката на прибиране е еднаква за всички елементи, което означава, че отново чрез мерната точка отбелязвам линия. Един сантиметър навътре. Отново към обежната точка от веслите ще направя червената линия, след като сме достигнали до диагонала. Взимаме направление обежна точка по едно след което продължаваме към две. По този начин правим цялата проекция на постамента, който в случая е един паралелепипед, поставен върху двете стъпалца. От тук отбелязваме височината на този паралелепипед, който е по условие е точно на средата на общата височина на обелиска е 2 метра. Отбелязваме тези 2 метра отново върху жълтата права и 10 см.
безната точка О или проекцията на нашето око от тук пускаме по една вертикала, чрез която правим реалния ръб. От веднъж след като сме мерили, отново повтаряме същото си действие, с което направим и стъпалство или тръгваме към бежите. Съответно го едно и го две. Тази линия, която е диагонала на квадрата, ще я направя друг цвят. И остава ръбчето, което ни интересува. От тук пускаме другата вертикала, която е тази. От тази страна е тази. Ще ги направя до необходимата дължина. Защото вече стане много за тази линия. По-близо хоризонта. Имаме доста заселен ракурс. И остана една последна стъпка, почти последна, която е аналогична на предните. Тук свиваме с още 1 сантиметър. Чрез мерната точка отбелязваме върху първоначалната права. Отново чрез ближните точки до диагонала, съответно от тази пресечна точка, като предполагам, че е тази. Към отделна точка едно. Там бежна точка 2.
гражданска война. Така. Имаме последната проекция, която ни е необходима, за да направим обелиска. На жълтата права отбелязваме последното място, което има квадратно сечение, което по условие на 3 метра и половина. Или мащаб едно към 20-175 метра. Обезна точка О. И тук тези 4 точки ни трябва само като местоположение. Ето тук се намира едната. Това ще го кача и тук. За да ми приличи. Тук се намира другата някъде, ще скъся тази права. Съответно, това е местоположението на третата и това още една. И обежна точка О1. Ако всичко е както трябва, третия трябва да се съберете тук, така като това е техния диагонал. Съответно, тук правим следното. Свързваме този ръб с този. Този. Пресечена пирамида. За връхчето отбелязваме 4 метра в мащаб 1 към 20, което са 20 см. Тук имаме квадратче, чието диагонал го има на едната страна вече, с който отбелязахме височината на тази точка. И просто от тук
и чрез отново чрез обрежна точка В засичаме височината на пирамидката. И отново правим същото, което направихме преди малко. Свързваме връхчето с всички останали ръбове. Ето по този начин. И в крайна сметка имаме обелиск.